Здравейте хора, аз съм Пламен и днес ще ви кажа на въпроса колко пиратки имам за сега. Сега ще ги преброим заедно. Значи имам 2 Титан 5, 2 Мега Black Devil, една Big Big Silver Cracker, 2 малки черни довици, 14 пиратки на Булдог и 20 триъгълника. Значи, пиратките са ми 14 от Bulldog, 20 от Big Triangle Crackers. Това колко прави? Прави 34 бройки за сега. 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Значи имам 41 пиратки, което значи, че напълно достатъчно ще ми стигнат за новата година, но мисля още да си взимам. И така, хора, надявам се клипа да ви е харесал и надявам се да сте си питали този въпрос, пък аз да съм ви отговорил. Ще има още пиратки и така, чао!